Прямо отново не мога. Аз имам само, че 2 брои. А те са в него. Пиша на Дъджа. Ей, стафиле, защо не излизаш на моя? Айде, да, той Дъджа си стои там и после отива на спалня. Бога да ти гледам. Имаме ли ендър чест? Ела. Не, там не е. Удари. Убих Дъджа. Чакай къща. Дели, убих Дъджа. На кой? Ако си. Ай. Чакай си гледам. Аз не знам за теб, обаче пак учебник. Дели, ела да убиме Дъджа. Джи. Да, елата да го убиме. Той има лудера, застъпте му златни ябълчета. Аз имам 13 получавам. Айде елата да го убиме. Идвам. Ох, ама забравих, че нямам лук. И аз нямам. Как? Ама гледай, на клипа ще видиш какъв хак. Дали как? С хак. И малко мармалад. Има. Убиха диджей. Не. Ай, бе, тая мишка ще мре. Аре, някой идва ли тук на мелето, защото... Аз съм на мелето. Не сега. Да ти да, бе, на мелето си. Аз тук се бия срещу двама. Не, аз съм би... Аз съм на мелето. Да, аз съм на мелето. Видях те. Аз чакам Да гледам. Чам. Така никой няма да видя. Никой няма да биде лям, бе. Никой няма да биде лям. Никой. О, килнах диджей. Взех неща. Кой му иска меча? Аз загубих меча. И аз се го загубих, но ето. Кой иска полушанка? Ето една на тебе, ето една на тебе. За лекуване. О, може ли на мен? Вижте го, сега той няма го оставим да се разви. Ама вие го ми дадат. Как да иде? Виж го. Кой ме оцели? Аз го целя. Не, той е там. Това са ви двама наведнъж. Его Дъджа. О, слам. Той си взима неща. Къде са ти да знам? Той си остави нещата. То се използва лоухак. Айде да събим. Аз мисля това да е крак да пипа. Ами да, айде. И... Чао. Ние ще продължим с мелето.